българският пример е бил охранител, а когато си бил охранител, това е за цял живот. Не можеш без пищопче и без буца пари, които трябва да броиш сутрин и вечер. Аз приемам, че това са неговите трудови спестявания. Така че той е легитимен, когато ги брои и когато им се радва, но все пак това не е премиерска работа. От друга страна, има и съвсем друго дъно, до което ние, слава Богу, не сме стигнали. Членовете на правителството на Талибан в Афганистан лягат и стават и спят с автоматите си Калашников. Така че България е някъде в благородната среда между британското правителство и афганистанското правителство.